Състезанието в Стара Загора ще бъде първи кръг от новото първенство в Б-група зона Южна България. В Торнадо през този сезон ще играе най-добрият старозагорски състезател Ангел Димитров и клубът се надява с негова помощ да успее да се класира след първите три отбора в групата. В добоите от отборното първенство ще се включат над 50 състезатели. Освен домакините от Торнадо, в първенството ще участва и клуб по тенис на маса Стара Загора. Втория кръг от първенството в Б група ще се проведе на 22 ноември в Пловдив. През пролетта предстоят още два кръга.